Освен отпечатаните в годините научни списания, учебници, ръководства, сборници, монографии, справочници и информационни бюлетини, университетското издателство на Варненския медицински университет има и много уеб-разработки. Още в 2013 година, като се създаде издателството, направихме една информационна уеб-страница на издателството, заедно с каталог за издаваните книги. Паралелно с това започна работа и по онлайн система за подаване, рецензиране и публикуване на научните статии в нашите списания. Към момента тази система съдържа 12 списания, като има и списания на някои асоциации медицински български, които също са публикувани в нашата система. Положителното в тази система е това, че още със създаването и нашите научни списания се получиха такава видимост национална и международна, защото веднага започнаха да се виждат в Google Scholar. Това е задължително за медицинската литература и за научната литература въобще. Това стана възможно благодарение на подходящо избраната платформа, върху която се прави разработката на базата на свободен софтуер, адаптиран за нуждите на издателството. Осигурява извеждане на данните в международни формати, чрез които може да бъде, нашите издания могат да бъдат реферирани в чужди бази данни. Това също е много важно за рейтинга на нашия университет като цяло и в национален мащаб и навън. Сега ще демонстрирам онлайн издателската система за подаване и публикуване на онлайн списания на Медицинския университет Варна. Ето това представлява основния екран на системата, като са изброени всички списания, които са публикувани по този начин. Те са достъпни абсолютно свободно на интернет аудиторията по целия свят. Най-важното на тази система е, че във всеки един момент администратора на системата може да види от кое списание, колко подадени статии има, колко са в рецензия, колко се редактират, колко са архивирани. Ето в случая Scripta Scientifica Medica има 5 новоподадени статии, 20, които в момента се рецензират, 2, които колегите редактори в момента редактират и са отворили. А самия архив на списанието е качен до 1972 година. Така че предстои да се качват в ретроспективно да се качат до 62 година, още десетина години, които са значително по-малко статии като брой. Всяка една книга, която издава нашето издателство, влиза в каталога с книги. Всяка една книга има кратко резюме и описание на съдържанието, откъдето всички читатели могат да се информират за изданията. Освен това, разполагаме и с онлайн книжарница, в която пък могат да се купят всички книги онлайн. Най-новите книги, които сме издали, могат да се видят тук от този так. Най-популярните, т.е. тези, които най-много се отварят, а най-продаваните, естествено, са кандидат-студентските сборници.